Вие сте дошли за билет? Да. Как се казвате и на колко години сте? Таня се казвам, на 77. И сте фен на Ботев? Много. За вас ли ще вземете само или за... За сина ми, за... За цялото семейство? Да. Ние сме ботевисти. Ботевисти? Аз съм изпълчиска била към Ботев. А кажете сега, откъде идвате ви? От другия магазин, така ли? Да. На главната? Да. И там какво стана? Имаше ли билети? Просто блокирано, беше затворена вратата, хората чакаха отвън. И сега ще вземете пакет? Ще видя как ще взема сега, може би. Аз искам само билети, не пакет. Да видя. Ако не ще дойда пак утре ли, понеделник и тогава. Струваше ли се 10 години чакане, за да се върнем на колежа? Еми, да. Какво ще пожелаете сега на отбора и на феновете, които са около нас? Какво? Аз не... Какво ще пожелаете на отбора само и на феновете? Само здраве, здраве, спокойствие, мир да има навсякъде и душите, и в света. А вие какво сте спортували? Бягане, такава лека атлетика. Лека атлетика. Но Ботев, вие сърцето. Благодаря.